Здравейте и добре дошли в Студио 3, следобедният блок на Канал 3, петък, 4 юли. Тук сме Кристиана Стефанова и Даниел Михайлов и ние ще бъдем с вас до 18 часа. Голямата спортна тема на днешния ден, Григор Димитров играе срещу Новак Джокович на полуфинала на турнира Уимбълдън. За съжаление, неясно сте, заради телевизионните права няма как да ви покажем на живо картинка от там, но пък можем да проверим какви са емоциите в София в този момент на Националния тенис център. Там е главният редактор на спорта в Канал 3, Ваня Николова. Ваня, здравей! Как тече мача при вас? Здравейте, колеги! Ние се намираме на Националния тенис център, където заедно гледаме двубоя на Григор Димитров с Новак Джокович, полуфинала на Уимбълдън. Всички тук стискаме палци на нашето момче, на Григор Димитров, сред феновете, които сме се събрали тук, за да гледаме мача на Гришо, и председателят на Български олимпийски комитет, госпожа Стефка Костадинова, която е до нас и се радва тук при успешните точки на Гришо. Госпожо Костадинова, как успя Григор Димитров да обедини България? Вижте, аз мисля, че всички трябва да му свалим шапка на това момче, защото наистина цял свят говори за България. По-скоро говори за Григор Димитров, а след това е България в такъв момент, в който цялата нация нашата има нужда от такива хубави емоции. Стискаме му палци. Той доказа, че влиза в клуба на големите. Играе срещу, може би, най-силният тенисист и мисля, че той е в по-изгодна позиция, тъй като той догонва, защото нищо не губи. Тази година той свали доста места, така че се надявам, стискам му палци като спортист, като българка, като човек да победи. Той го заслужава. Искам много да благодаря на неговия баща, който според мен го доведе до този връх. Как може едно момче от Хасково? Как така едно момче от Хасково стигна до там? Цяла България да говори за него, наистина еуфория в цялата страна, особено след мача с Анди Мъри. Вижте, той, Англия беше на колене пред него, така че аз мисля, че това наистина доказва, че е много талантлив, че е много добре подготвен, в страхотна, в уникална форма, и за първи път българин е на четвърт финал, така че аз му стискам палци и съм сигурна, че той ще победи. А дори да не победи, пъти му е само напред. Да кажем само на нашите зрители, че Григор загуби първия сет от Джокович с 4-6, във втория обаче Гришо води с 4-3. Виждате тук каква е атмосферата. Григор води във втория сет с 4-3. Може ли да сравните тази еуфория, която сега тук виждаме и в Националния тенис център, и в цяла България, с някое постижение, с вашето постижение, с 94-та? Оставете моето постижение. Аз го сравнявам с 94-та година. Нашето златно поколение футболисти и тогава, когато нашите момчета волейболисти печелят мачове. Това е гордо за целия български спорт и аз му благодаря от името на всички. Браво, моето момче. Много си голям. За самия матч с Джокович, вашето мнение, за самия матч, който гледаме тук, той загуби първия сет, но има ли сили да обърне матч? Абсолютно, има сили да обърне матч и в момента той го доказва. Така че браво! Това, което си задават всички фенове на Григор, си задават въпроса, може ли той да спечели Уимбълдън? Ама естествено, че може. Най-големите му конкуренти го казаха, а и най-вече, че Джокович го каза, че той може да стане шампион на Уимбълдън. Така че абсолютно всичко е възможно. Всичко е възможно, а и той го заслужава. Добре, благодаря ви. Ние оставаме тук в Националния тенис център. Продължаваме да гледаме двубоя на Григор Димитров. Казвам още веднъж, че Григор Димитров загуби първия сет с 4-6, но във втория води в момента 4-3 е резултата в полза на Гришо. Затова чувате тук толкова емоции. При всяко добро отиграване на Григор има емоции, аплодисменти. Стискаме палци на Григор Димитров. Оставаме тук, за да проследим мача и да търсим още мнения тук от Националния тенис център за мача на Григор Димитров. Ваня, благодарим ти. Бъди готова във всеки един момент пак да си на линия и пак да отразяваме всичко, което се случва около теб и да ни разказваш подробности от това, което ти си видяла и хората около теб, защото ние няма как да гледаме матч. Ще разчитаме. Сега да видим къде е Деси Жаблянова днес. Деси, дали ни чуваш? Здравейте, уважаеми зрители на Канал 3. Здравейте, Крис и Дани. Включваме се директно тук, пред входа на Боянската църква, която този уикенд ще бъде отворена за вас, защото тук за първи път на 5 и 6 юли ще се проведе първият софийски средновековен панаир, който ще покаже начина на живот, бита, култура и всичко на българите през
12 и 14 век в този период. Ние сега ще ви покажем какво точно ще се случи и ще ви поканим и вас да присъствате тук. Сега на живо по канал 3 правим една обиколка. Ето така, от тук може да дойдете. Панаира ще започне сутринта в 9:30 и до 19 часа ще гледате интересни събития. Тук ще бъдат разположени по тази алея различни търговци, които ще продават сувенири, ще представят и различни занаяти. Програмата ще бъде изпълнена с много атрактивни неща, свързани с концерти, различни постановки и представления, на които може да се насладите и да се пренесете в един различен свят, който всъщност представя бита и културата ни във времето на 12 и 14 век. Така че по тази алея ще бъдат разпределени различни павилиончета с търговска, както и с занаяци, чийска цел може да видите и научите различни и полезни неща. Освен това, ще се насладите и на големи атракциони. Например, ако погледнете сега, ето тук, надолу, точно там ще може да видите боеве, които ще бъдат демонстрирани. Ще има хора, които ще правят демонстрации, такива каквито са били боевете през тези периоди на 12 и 14 век. Естествено ще бъде демонстрация само, за да бъде по-автентично и по-красиво. Ще продължим напред, поглеждайки напред към вас, може да видите Боянската църква, а около нея ще бъдат разположени павилиони, в които ще бъдат показвани вещи от бита, културата и живота на хората през този период. Освен всичко, точно тук, на тези павилиони, ще може да видите и различни занаяти. Включително времето, което е свързано, разбира се, тогава, ще видите какви са били занаятите, обущарство, ще видите също това как са различни килими са създавали, течели, въобще различни занаяти, свързани с бита и културата на българите. Тук, където сега аз ще поседна на тази пейка, пък ще бъде доста интересно и вкусно, защото ще може да опитате храната такава, каквато е приготвена в този период. Старовремски, хубава храна по оригинална рецепта, както са яли нашите прародители. Какво по-хубаво от това? Ако обичате да гледате стрелба с лук, вашата позиция е точно тук, защото тук ще застанат стрелците, ще опънат лук и просто ще изстрелят стрелите. Това е само част от нещата, които ще се случват тук, в Боянската църква, този уикенд. Така че, ако искате да видите наистина това интересно събитие, вашето място е именно тук. Нашият екип сега остава на място тук, в Боянската църква, за да можем малко по-късно, при следващото ни включване, да научите още интересни неща, които ще съпътстват уикенда. А сега, колеги, към вас в студиото. Да си благодарим ти. Забеляза ли как притесни дамата на скамейката там? Тя има навик да притеснява хората. А сега към денят на независимостта. Днес всъщност Съединените щати честват националният си празник. Повече за него вижте в следващият материал, който подготви нашият репортер Десислава Пейчева. Годината е 1776-та, датата 4 юли. И докато за по-голямата част от света това е най-обикновен ден, то за Съединените щати то е исторически. Около обяд Континенталният конгрес се събира и приема така наречената Декларация за независимост. По този начин 13-те колонии поставят началото на образуване на американската нация. 56 души полагат подписа си под декларацията през 76-та. Документът е съставен от Бенджамин Франклин, Джон Адамс, Томас Джеферсън, Роджер Шърман и Робърт Ливингстън. Те поставят основите на държавата, в която тогава са живели 2 милиона и половина. Само за справка, сега населението на щатите е около 319 милиона. Първата годишнина от Деня на независимостта на Съединените щати е отбелязана особено тържествено в Филаделфия, Пенсилвания, където заседава правителството на новата страна. Въпреки дългата си история, 4 юли става национален празник едва през 1941 година. На този ден се отбелязва и годишнина от даряването през 1884 от народа на Франция на народа на Съединените щати на статуята на свободата. Тя е висока 92 метра, с тегло 255 тона и създадена от скулптор
скулптора Фредерик Огюст Бартолди и инженера Густав Айфел. С годините Денят на независимостта като че ли вече не е само американски празник. Това е празник, който споделят все повече хора, които живеят или искат да живеят в свободни и независими страни и които оценяват както щастието да живеят в свободни общества, така и задълженията, които това предполага. По случай тази годишния 4 юли статуята на Исус в Рио-де-Жанейро бе осветена в трите американски цвята – червено, бяло и синьо. По традиция, американската нация ще отбележи най-скъпия си празник с море от национални знамена, паради, барбекю и фойерверки. И докато в по-голямата част от страната празненствата протичат с пълна сила, то в много други райони тържествата са отменени. По традиция или ирония на съдбата, преминаващия по източното крайбрежие ураган Артър отмени тържествата точно на 4 юли и дори заплашва да причини сериозни поражения и хаос. Бурята е първа за новия тропически сезон. Тя прерасна в ураган в Атлантическия океан, източно от бреговете на американския щат Флорида. Рано тази сутрин скоростта на ветровете в окото на урагана достигна 120 км в час и се очаква да се усили още повече, съобщават метеоролозите. Те разшириха опасната зона, която се очаква да бъде връхлетяна от урагана. Периметърът вече обхваща почти цялото крайбрежие на Северна Каролина до границата с Вирджиния. Американските власти обявиха евакуация на жителите и гостите на Хатер, който е популярна туристическа дестинация, като им препоръчаха да го напуснат колкото се може по-бързо още днес, за да избегнат човешки жертви. От Америка и техния национален празник сега към рубриката ни назаем от мрежата ще ви покажем един млад мъж, който буквално превръща карането на колело в истинско акробатично изкуство. Вижте на какво попаднахме в интернет. Петък е и от тази седмица започваме нова рубрика. В Студио 3 ще започваме с Клопарт. Колегата Ивелина Кунчева е при нас, за да ни разказва за кино и арт събитията от тази седмица. Здравей, добре дошла! Здравейте, много се радвам, че отново съм гост във вашето студио. От тази седмица наистина започваме нова рубрика, свързана с култура, изкуство, кино, всичко, което правихме и до момента, заедно с колегата Десислава Жиблянова. Така, какво сме ви подготвили днес? След 6 годишно отсъствие, Duet Mania се завръщат на музикалната сцена. Единствената камера, която беше допусната до събитието, това беше нашата. Така че ще видите момичетата 6 години по-късно с нови идеи, нови проекти. Така че предлагам да ги видим. След 6 години прекъсване, Duet Mania се завръща на музикалната сцена. Здравейте, момичета, какво е усещането? Страхотно. Особено тази вечер се надяваме да има много фенове, много медии, да го отразят наистина това велико завръщане за нас.
Аз съм много щастлива и съм много благодарна на всички тук, организатори. Просто такова топло посрещане, че много ми се иска да си остана в България за по-дълго. С атрактивни крилати туалети, съчетани с невероятни умения в бели ден с чубките, сестрите от Дует Мания, Дени и Юлия възпомениха гостите на тяхното завръщане на българската музикална сцена. В първата част на новото музикално шоу, с което българките се представят на европейските и задокеански сцени, те демонстрираха артистични таланти и оригинални сценични туалети. Нека ви върна назад във времето. Откъде всъщност дойде идеята вашия дует да носи името Мания? Ами това беше идея на нашия продуцент Валю Марков. И той всъщност кръсти дуета. Така. Мания по какво? По какво ли не? Музика, ако не трябва да изреждам музика, спорт. Във втората част към Дани и Юлия се присъедини техния бенд, с който се представят при клубните си гастроли с най-добрите американски банди. Част от групата е и съпругът на Дани, музикантът от Латино Партизани Ивелин Атанасов. Това, което направихме, е един наистина шоу-спектакъл, в който не само се пее, а се танцува. Освен това, аз свира саксофон. Не знам дали повечето хора може би не помнят. Искам да видите също така и да обърнете внимание на туалетите, които сме подготвили, защото това е нещо много важно за едно шоу. Дни преди завръщането на родната сцена, Дани представи страната ни на най-големия блуз фестивал, който се провежда всяка година през юни в Riverhead, Long Island. Там участваха много групи, които всички свирихме блуз, общо взето. Но понеже аз от две години свира с една група, която се казва Sly Gerald, нашия бенд лидер всъщност, той е басист. Той е свирил с великия саксофонист Мейсел Паркър и аз всъщност съм голяма негова фенка. Просто се случи съвсем неочаквано, не съм очаквала, че ще свира с тях. Но две години свирихме постоянно все още, всъщност, аз свира с тях, когато съм в Америка. Търсиш ли моето име? Там далеч търсиш ли слънцето сам? Прави ми впечатление, че не са се променили по никакъв начин за 6 години. Музиката подмладява за това. Може би да, наистина. Дай Боже, всеки му бих казала. Сега към киното. Продължаваме да с най-интересното от киното тази седмица. Първото ни предложение е свързано с любителите на хорър филмите. Вие обичате ли да гледате ужаси? Зависи докъде стигат ужасите. Ако си вадат очите, аз съм пас. Имаме и предложение за най-малките. Как да си дресираш Дракон 2? Може би си спомняте, че на филмовия фестивал в Кан тази година се състоя премиерата на тази анимация. Имаме ексклюзивните кадри от червения килим, както и от пресконференцията. Там се случи един много интересен гаф, който също би било добре да припомним на нашите зрители. Америка Ферера, по-известна като грозната Бети, бе нападната от един папарак, който се опита да се мушне под нейната рокля. Ще видят нашите зрители и тези кадри. Продължаваме също така и с Transformers – Ера на изтребление. Оказва се, че това е най-гледания филм в момента по родните екрани. Така че, нека да видим. Първото ни предложение е за любителите на хорър филмите. От днес по кината е продукцията «Избави ни от злото». По думите на режисьора Скот Дериксън, филмът представлява окултен екшен трилър, в който не всичко е такова, каквото изглежда. Емоционално обремененият полицай от Нью-Йорк, Ралф Сарчи, започва разследване на серия от страховити и необясними престъпления. Той обединява сили с нетрадиционния свещеник Мендоса в ролята Едгар Рамирес, обучен в ритуалите на екзорсизма. И двамата се опитват да избавят Нью-Йорк от демоничното присъствие, което тероризира града. Изглежда, това е напрегнат хорър-трилър с мистериозни свещеници, секти и окултни практики, който ви препоръчваме само в случай, че търсите силни усещания. Ето какво още можете да гледате по кината. Четвъртият Transformers, Ера на изтребление, е сред най-предпочитаните продукции. Действието във филма започва след епична битка, която почти разрушава един велик град, но извоюва спасението на света. Докато човечеството се опитва да събере наново разпилените парчета, на хоризонта се появява сенчеста групировка, която заявява желанието си да контролира хода на историята.
С помощта на нов екип от хора, Optimus Prime и автоботите се изправят срещу най-страшното предизвикателство, с което някога са се сблъсквали. В това невероятно приключение те ще се впуснат в война между доброто и злото, която предизвиква епична битка в глобален мащаб. И въпреки, че някои са прекалено крайни, твърдейки, че филмите на Майкъл Бей са престъпление срещу киното и основна причина за упадъка му напоследък, четвъртият Трансформърс, Ера на изтребление, застана на първа позиция сред най-гледаните филми у нас. Продължаваме с предложението ни за най-малките. Това е една анимация, която ни е много на сърце, тъй като единствено вие, зрителите на Канал 3, имахте привилегията да видите кадри от премиерата на филма «Как да си дресираш Дракон 2», която заснехме специално за вас на тази годишното издание на филмовия фестивал в Кан. Първият триизмерен анимационен филм «Как да дресираш дракон» на режисьора Дин Дюблуа имаше огромен успех с приходи от над половин милиард долара. Тази вечер, тук на 67-то издание на филмовия фестивал в Кан, ще се състои премиерата на втората част. Очакваме носителката на Оскар Кейт Бланшет и по-известна като грозната Бети Америка Ферера. По червения килим преминаха актрисите Номи Уотс в приказна бледосиня рокля на Марчеза, Инес Дела Ферсанш в стилен туалет от червен сатен, моделът Хофит Голан в дълга дантелена рокля. Те определено бяха обсипани с светкавици от всички фотографии, но не това привлече най-силно вниманието на журналистите, които се бяха събрали на Круазет тази вечер. В моментът, в който целият режисьорски и актьорски състав на филма излезе на червения килим, мъж в черен костюм се хвърли върху актрисата Америка Ферера и се опита да се пъхне под роклята й. Охраната реагира на мига и той незабавно бе изхвърлен от червения килим. Видимо оплашена, по-известна като грозната Бети, Америка Ферера запази самообладание и продължи да позира със своите колеги, актрисата Кейт Бланшет, Джимон Хонсу и режисьора на анимацията Дин Дюблуа. На финала на вечерта своето дефиле по червения килим направи и главния герой в продукцията Драконът без зъб. Носителката на Оскар Кейт Бланшет го съпровождаше по стъпалата към фестивалната палата и не спираше да позира с него. Клуб Арт, ето така се казва най-новата рубрика, Студио 3 и Валина Кунчева при нас. С още кино и не само кино теми, нали така? Да, продължаваме с още интересни новини, разбира се, свързани с киното, музиката и изкуството. Вие, както едни любители на селфитата, знаете ли кога е направено първото селфи? Аз пък да ви попитам. Аз знам и ще ти кажа откъде знам, ти ми каза. А мен не ме осведомявате, аз само правя селфитата. Добре, след малко ще разбереш, за момента оставаме загадка. Отговорът всъщност ще получим от Сюзан Сарандън, известната актриса, която заедно с Джина Дейвис преди повече от 23 години направи своето селфи във филма Телма и Луис. 23 години по-късно те се завръщат отново заедно. Сега ще ги видите в ексклюзивната фотосесия, която те заснеха за Hollywood Reporter. Следващия материал, който съм подготвила, е свързан с певицата Риана, разбира се, в любимка на много от не само от тинейджерите, но и на батковците, да, прав си. Тя известна с заснемането на голи, провокативни фотосесии. Ето обаче, че сега се съгласила да заснеме фотосесия за арабското издание на Harper's Bazaar, облечена с тюрпани, огромни бижута. Ще я видите по облечена от всякога, както е и озаглавен да материал. Направо добре, да видим. Сюзан Сарандън и Джина Дейвис пресъздадоха своето пресловото селфи от филма Телма и Луис за новия брой на The Hollywood Reporter. 23 години по-късно, изглежда за тях времето е спряло. Звездите на приключенската драма на Ридли Скот от 1991 година изглеждат щастливи от факта, че отново се виждат, след 23 години от създаването на култовия филм, който изстреля в висините на Холивуд, тогава никому неизвестния Брад Пит. За него работата изглеждаше много, много лесна. Когато гледах филма, много внимателно наблюдавах и сцената в полицейския участък. Тогава разбрах, че той наистина е нещо специално и от него ще стане голям актьор. Джина Дейвис пък призна, че е било трудно да снима любовна сцена с Брад Пит. «Беше голямо предизвикателство. Не знаех откъде да започна», казва тя. «Все пак говорим за Брад Пит. Отговорът ти едва ли очудва някой.
Сюзан Сарандън не пропусна да твитне и селфи, вдъхновено от прочутия кадър от филма Телма и Луис. 67-годишната Сюзан съобщава и интересна история. Тя е разузнала, че първото селфи е направено през 1839 година от един от първите фотографи в света – Робърт Корнелиус. Поп-звездата Риана засне нова фотосесия за арабското издание на списание Harper's Bazaar, а кадрите са дело на модния фотограф Ровен. На тях 26-годишната певица изглежда по-консервативна от всякога, а прословутия и агресивен сексапил е сведен до минимум. Поп-звездата позира в елегантни дрехи с паети и качулки, както и с оригинални маски и тюрбани на главата си. По-интересното в сесията е, че отдавна не бяхме виждали Рири толкова облечена. От кадрите се вижда, че барбадоската прелест е забулена от глава до пети, облечена в красиви бляскави туалети в традиционния за Средния изток стил и окичена с масивни бижута за още по-екзотична визия. Определено можем да кажем, че голотата отдавна вече не е толкова секси. Албумът на певицата Lana Del Rey, Ultra Violence, е номер едно в класациите на Billboard, а интересът към нея не спира. Талантливата меланхолична певица позира в нова сесия в последния брой на френското списание Madame Figaro. Стилист на серията от романтични, но леко мрачни снимки е Сесил Мартин. В изданието Del Rey разкрива своите мисли за феминизма, наричайки го досаден. Лана е категорична, че наистина не се интересува от равенството между половете. Освен това, тя демонстрира и своята любов към 70-те години на миналия век, както и към тъмната готическа естетика. Наскоро певицата предизвика голям скандал, споделяйки, че би искала да умре млада като своите идоли музикантите Еми Лайнхаус и Кърт Кобейн. Вокалът на Нирвана се самоуби, когато беше на 27 години, а Еми си отиде преди няколко години от отравяне с алкохол и наркотици, и то на същата възраст. Толкова за тази седмица от Клуб Арт. Ива, много ти благодарим, че беше при нас. Следващия петък пак. Разбира се. С най-голямо удоволствие. Тук съм следващия петък. Окей. Сега продължаваме с една сватба, защото знаете, лятото е сезона на любовта, на хубавите емоции, на романтиката, Дани. Що казваш? И понеже си имаме ново телевизионно семейство, вижте го, пък след минути те ще бъдат при нас. И как телевизията събира тон режисурата и операторското майсторство, сега ще разберем от колегите Илонка Маркова и Асен Цветков. Здравейте, младо семейство, и добре дошли. Романтично ви подредиха. Дръжте си ръцете, влизаме на кадър с хълките. Рядко ни се случва да сме толкова романтично подредени. Първият въпрос, който аз ви зададох, още като се върнахте след сватбената си почивка, беше защо бе хора? Кой ви накара? Искаш ли ти да разкажеш? Разкажете ми как започна всичко.
всъщност, преди сватбата? Как се стигна до това? Значи, до самата сватба се стигна много на шега. Обжето бе, стана всичко. Говорихме си, така. Канал 3 е в основата канал на вашето. Канал 3, да. Канал 3 е... Аз ще те прекъсна и ще кажа, че ние в началото всъщност въобще не се харесахме. А по-скоро бяхме точно противоположностите. Двете противоположности. Впоследствие обаче след едно събиране на телевизията видях, че той е много сродна душа. Припламна искрата на любовта. Да. И много, много го харесах. Колко време бяхте заедно преди да се решите да включите брак? Ами всъщност първото предложение дойде 3 месеца след... След като се запознахме. Защо първото? Колко имаше след това? Това не беше точно предложение, беше просто като... Проект, идея. Така, за опитване идея, на почвата. Опитване обичате на почвата. Така нашето. Какво ще кажеш да вземе служение? Ма не, то точно така стана. На Созопол бяхме по работа и на една вечер на една скала там над града бяхме. Бяхме си взели биричка и такива неща. И от дума на дума викам, какво ще стане ако служение? Ама мислиш ли го сериозно биричката помогна? Не, какво ще стане? Нали? Нещо ще се промени или няма ли да се промени? И така нататък, и ти си остана там, реално погледнато. Говорих, мисля, но си остана там. И след това нещата си тръгнаха. И пак по същия начин стана, нали, всичкото, що не взема да предложа. Тя знаеше, че ги предложа. Традиционно ли беше с пръстен, падане на колене? Не. Какво им на коленете? И тя може да ти разкаже по-подробно как беше Иванка, всичкото, но... Слушам те, не беше типично... Когато всички си хора си представят с кутийка и с падане на колене и такива. Имаше кутийка. Имаше кутийка, факт. Да. Предложението му беше на неговия рожден ден. Като всъщност идеята беше аз да го изненадам и да покана негови приятели вкъщи. Впоследствие не ми се получи точно така. И той ме изненада, като ми предложи брак точно тогава. А за въпросната кутийка, кутийката беше, да кажа ли? Кажи да, нали за това си. Една консервена кутия, която беше затворена. На нея беше изобразено сърце. И пише сърца в гъст софс. Беше затворена и вътре беше пълна с бомбон и линт, с памук и вътре беше пръстена. И всъщност това още повече ми хареса, че не е типичното предложение за брак, което всички си представят на някакво романтично място. А къде беше точно предложението? Ами, точно вкъщи на рождения му ден. Тоест, не си спомням дали преди или след тортата беше. Та нямаше торта. Имаше торта. Как не си спомняш? Имаше торта, но не си спомням дали беше преди или след тортата. Не знам. И всъщност това беше предложението. Официалното. Официалното предложение. Имаше още едно, което беше по-неофициално. Искала да се ожени за теб, това е истината. Да. Добре, да, малко е странно да зададем този въпрос на хора, които все пак вече са сключили граждански брак. Ама съвместно съжителство без брак или официално с сключен брак? Променят ли се отношенията на хора? Не. Това с брака и съжителството, то се ожето кой както си го прецени сам за себе си. Ако двама човека се обичат и искат да са заедно, дали с брак, дали без брак, те ще си заедно. Това е просто една формалност, според мен. И може би по някакъв начин да зарадваш родителите си. Това е, да, защото, нали, все пак са друго поколение, свикнали се да го има това нещо. Що да не го направим за тях? А промени ли се нещо след подписа? Не. Ами за мен лично нищо не се е променило. Не го обичам по-малко, нито... Може би повече, но това не е от брака. Не е от брака, не е от подписа. Ние реално не знаем на какво сме се подписали точно. Така и не можахме да прочетем документа, върху който се подписахме. Какво време сте женени? Аз тук спорих с Юрий, нашия продуцент. Не са две седмици, повече от две седмици. Почти три ще станат, да. Не ми вярва на мен тя. Ето, спечелих бас. Три. Добре. Към Илонка финален въпрос. Защо си смени фамилията? Това винаги ми е било много чудно. Казват, че жените губят по някакъв начин идентичността си в тази смяна. Ами не мисля. По-скоро за мен е... Тестирали си или не? Изцяло си смени името? Изцяло си смених името, да. Изцяло си смених името и смятам, че след като държиш на човека, който е до теб, не би трябвало да има някакъв проблем и не би трябвало това да те притеснява, че си сменяш фамилията. А разпознаваш ли се като те викат сега?
Да, нямам никакви. С новата фамилия? Да, абсолютно. Верно ли? Да. Аз винаги съм се чудил как може хикс години да се казваш така и след това изведнъж. Ами беше малко странно първия път, в който ми се случи. Беше, като си купувахме стол. И тогава попитаха на чие име да бъде и аз седях и го гледах. Ами не, по-скоро аз чаках той да реагира, но той не реагира и аз казах ми Илонка Цветкова. Доволна, но нямах проблем с произнасянето на новата си фамилия. Много сте готини, аз ви пожелавам още много време да сте заедно. Мерси. Нищо, че, знае се, в телевизията съм голям противник на брака като и на романтиката, но не му обръщате внимание. И аз много ви се радвам и се радвам на хора, които сключват брак. Така че бъдете щастливи. Мерси. Благодарим ви, че бяхте при нас. На спортна тема пак. Заминаваме пак към Националния тенис център, където е Ваня Николова. Ваня следи мача вместо нас. Давай, Ваня, ти си. Здравейте, колеги. Здравейте, колеги, отново от Националния тенис център. Добрата новина от тук е, че Григор Димитров изравни резултата. Резултатът до момента е 1-1 сета. В третия сет 3-3 Гриш имаше преди малко възможност да пробие своя съперник Новак Джокович, но не успя. Джокович поведе с 4-3 в третия сет. 1-1 до момента е резултата. Сега ще отидем тук при едни дечица, които гледат този двубой, за да ги питаме дали Григор Димитров ще победи. Здравейте. Ще победи ли Григор Димитров днес? Поне така се надяваме. Представете се първо с няколко думи, как се казваш? Димитър. Играеш ли тенис? Да, вече е трета година. 20 години. Аз съм Дейвид, играя тенис от 4 години. Здравей, ти как се казваш, играеш ли тенис? Казвам Габриела, играя от 2 години тенис. Ако мислите за сигурно пътуване. Представи се с няколко думи, кажи как се казваш. Лидия Ивелинова Енчева. Тренираш ли ти тенис? Моля? Тренираш ли ти тенис? Да. Искате ли да станете като Григор Димитров? Да. Естествено. Да. Ще победи ли днес Джокович? Да. Така се надяваме. Да. Джокович. Григор Димитров да победи Джокович. Така се надяваме. Какво мислите за мача до момента? Харесва ли? Да, много. Много е... Джокович се съживи, обаче Григор е, мисля, че е малко по-напред от Джокович за сега. Григор загуби първия сет, но успя да изравни и сега мислите ли? Защото в началото не играеше много добре. Да. Сега почна да играе по-добре. Сега се стигна и почна да играе по-добре. Вие тренирате тенис, кажете кое? Добри. Точно това ще да питам. Вие тренирате тенис, може ли да направим анализ на играта на Григор Димитров? Вашето мнение, коя е най-силната му страна? Ами форхед, аз мисля, защото по-дълбоко му влиза. Бейхенда малко, нали, в тейто влиза, обаче форхенда му е екстремен за мен. Според мен най-силното му оръжие е да излиза на мрежата и сервиза. Продължаваме да гледаме тук мача. Уважаеми зрители на канал 3, трябва да ви кажа на вас, че сме на живо по канал 3. 4-3 е резултата в полза на Джокович в третия сет. Иначе 1-1, както ви казах. Джокович спечели първата част, след което с 4-6, след което Григор Димитров успя да изравни с много силна игра във втория сет. Да видим тук още фенове има на Григор Димитров. Здравей, кажи как се казваш? Ема. Тренираш ли тенис? Да. Какво мислиш за мача, който гледаме тук и на Григор Димитров с Джокович? Ами, мисля, че Джокович с Димитров се справя много добре. Ще победи ли? Да. Да, ще победи. Ще стига на финал? Какво? И ще стига на финал? Да. Гледа ли мача с Анди Мъри? Да. Какво мислиш за Григор Димитров? Той ли е твой идол? Да. Искаш ли да играеш като него, да постигаш подобни победи? Да. Добре, да чуем още един фен на Григор Димитров. Здравей, как се казваш? Калян. Тренираш ли тенис? Да. Какво мислиш за мача, който гледаме в момента? Григор ще победи ли? Да. Не, най-силната страна от играта на Григор тук. Вашите приятели направиха анализ почти като професионалист. Като играе. Добре, благодаря. Сега да чуем още мнение от тук. Мислите ли, че мача ще се играе в 5 сета или Григор ще успее да спечели този и следващия? Григор ще спечели този и следващия. Ще спечели, надяваме се наистина да спечели двата сета. Независимо сега, че е 30 равни. Ще спечели двата сета. Да. Според. Ще победи. Да. Ще спечели ли Уимбълдън? Да. Да. Това да. Е 100% сигурно. Това е 100% сигурно, ако бие Джокович. Почти съм сигурен. Да. И аз.
Добре, благодаря ви. Добре, благодаря ви. Чухте, виждате тук, всички сме оптимисти, всички стискаме палци на Григор Димитров. Матчът продължава. 4-3 в третия сет, 1-1 на съседовете до момента. 30 равни в момента. Така че виждате тук колко хора са се събрали, много емоции. Продължаваме да гледаме матча на Гришо и малко по-късно ще се включим отново. Колеги, към вас. Ваня, благодарим ти. Сега към Деси Жаблянова, обещано на Боянската църква се провежда първия софийски средновековен панаир. Деси е там, към теб. Уважаеми зрители на канал 3, Крис и Дани, ето че отново се включваме директно на живо тук пред Боянската църква. Сега при мен е началник филиал на Боянската църква към Националния исторически музей Мариана Христова Трифонова, която е домакин на това събитие, на което, разбира се, плаката е в моите ръце и ще поговорим за него, както и за всички съпътстващи събития тук в Боянската църква. Здравейте! Здравейте! Като домакин, всъщност, кое ви накара да посрещнете този уикенд, този панаир тук в Боянската църква? С господата от Модус Вивенди отдавна говорим по този въпрос и имахме голямо желание от двете страни да направим нещо подобно, тъй като на територията на София подобен средновековен панаир не се е състоял. И смятаме, че това съвпада с века, през който е създадена Боянската църква, т.е. с средновековието. И също така би било интересно и за всички софиянци, пък и гости на София, да видят нещо подобно на територията именно на Боянската църква. Подобни неща правили ли сте до този момент тук? Не. Точно такива неща не сме правили тук. И това ни е за първи път и просто това ще бъде пилотния проект. След това през есента ще има още един такъв проект. Сега ще видите как ще тръгне и съм сигурна, че ще има голям интерес и хората отново ще искат следващото продължение. По принцип, хората, когато идват тук в Боянската църква, каква има основната цел? Иска да поостанат дълго, да почувстват атмосферата или само да разгледат забележителност? Има различни посетители с различни интереси. Едни от тях идват тук привлечени именно от научни интереси. Други дори не са знаели за Боянската църква. Случайно са научили, четат в страницата на църквата и така нататък. Има хора, които идват да съберат малко духовна атмосфера, да отдъхнат от забързаното ежедневие и намират покой тук. Парка ни е чудесен, а самата църква предоставя изключителна атмосфера. Какво трябва да знае всеки българин, който идва тук в Боянската църква? За да дойде българин на Боянската църква, пък и който и да е друг посетител, е необходима малка подготовка. Хубаво е да се прочете нещо предварително, независимо, че нашите екскурзоводи предоставят пълна информация за обекта, но все пак е хубаво човек да бъде подготвен предварително. Поне малко историята на България и историята на Боянската църква трябва да се знае. Така е, съгласна съм с вас. Интересно ми е също така, тук хората, когато идват, казахте, че се хранят духовно, но понякога не им ли се иска да останат и до по-късно през нощта, защото понякога има и такива желания? Не, до сега не ни се е случвало. Обикновено хората се съобразяват с това, че църквата е отворена до 6 часа. Някои остават часове. Наистина на пейките тук има такива посетители. Има и постоянни посетители. Да, просто някои идват тук да се заредят духовно и остават по 2-3 и повече часа. За вас лично какво е да работите тук? За мен това е нещо изключително. Много съм съпричастна с историята на църквата и въобще с ежедневието, което всеки ден предлага нещо различно, любопитно, интересно. Много динамичен е нашия живот тук и в служебен план, разбира се, основно. Всеки ден имаме нови предизвикателства. Срещаме се с интересни хора, провеждаме интересни разговори и за църквата, и за историята на България. Всичко това те зарежда. Този средновековен панаир, който предстои този уикенд, колко време го обсъждахте и мислихте, за да се получи това, което сте планирали, защото той ще бъде доста мащабен? Той наистина ще бъде мащабен. Говорихме през пролетта. И сравнително не много дълго време, 2-3 месеца, може би. Всеки от вас даваше идеи или само вие се доверихте на хората, които ще са свързани пряко с организацията? Те представиха една пълна картина, тъй като вече имат опит в това отношение. Провеждали са подобен панаир на други места в България. Представиха ни една пълна картина, която ние обсъдихме, съгласувахме и стигнахме до това
решение. Хората, които през уикенда ще дойдат, естествено ще използват автобуси с лични автомобили. Според вас, отпред ли трябва да паркират или вие ще ги посъветвате да спират някъде по-отдалечено от място, така че за всички да бъде достъпно? Бих ги посъветвала да спират малко по-отдалечено, някъде около Боянското ханче или от задната улица на Боянската църква, тъй като ние имаме и постоянни посетители, които искат да посетят църквата. Те обикновено, груповите посещения се осъществяват с автобуси. Така че ще е необходимо място, където автобусите да могат да спират и да обръщат, т.е. паркинга пред църквата. И бих помолила хората, които имат големи интереси и желанието да посетят този панаир, ако могат да паркират на улиците около църквата, но не точно пред прага на портата. Трябва да знаят предварително програмата или просто да дойдат сутринта и цял ден да се забавляват? Да се настроят да дойдат от 9:30 до към 19 часа. Ще имат възможност да видят фехтовка, стрелба с лък, концерти на средновековна музика, показване на средновековния бит, занаяти и така нататък, но нека не издавам абсолютно всичко. Когато дойдат, ще видят, така че какво друго да кажем на нашите зрители за този хубав панаир, който предстои за уикенда? Нека дойдат и да се претопят в средновековната атмосфера, да почувстват средновековието наяве. Благодаря ви от сърце. Уважаеми зрители, ето така. Тук, събота и неделя, може да дойдете и наистина да се превъплатите и да се пренесете в един съвсем различен свят. Малко по-късно ние ще намерим още интересни новини от тук, защото трябва да ви информираме подробно за нещата, които ще се случат. А сега, колеги, към вас в студиото, а ние оставаме да черпиме от хубавата духовна атмосфера тук. Деси, благодарим ти. Леко ти завидяхме за това, че си в Боянската църква. Изглежда много приятно около теб. В делничен ден в Боянската църква не е зле. Да. А сега новините с Габи Николова, след това студио 3 продължава.